се казва България любима. Погледнеш ли в небето ярко синьо, ще видиш птиците, които там летят, над планини и приказни градини, с аромат на билки и цветя. И вятър, като нежна мандолина, ще погари и тихо поведе към райските очи на моята родина, където пулс хилядолетен те зове. На розите, в уханните въздишки и хладните реки и езера, в морски дълбини и извори сребристи, душата ще запее на мига, а тази песен кълнове събужда и развюлява живи гласове. Хора се вият, детска плач се чува, живецът български расте. Обичам те, България любима. Сърцето ти с моето ти, прекланям се пред твоите светини и паметта на нашите дедини. Стихотворение се казва Сбъдване и то е включено в един от сборниците на литературен клуб Живи думи, сборникът Отгласи. Сбъдване. С токатинара заключих сърцето си и всичките ключове реката отнесе. Не търсих спасение, а само помилване. Плашех на съдбата, случайно донесен. Камбаните в мене гласа си чуят, трепти хоризонтът с пулсиращи сеници. Летях само миг, прегърнала струята на чист водопад над земните тленности. А после погълнаме хладно течение. Най-светлата утрин тъй бързо отплуваше. Прибрах си крилете и чаках да влезеш през тази врата, която сънуваше. Зад теб е самата река с заровени 100 ключа към моите 100 катинара. Сънят ми ще пази часа си на сбъдване, защото сърце с любов се отваря. Ще ви изпълня песента, която създадох съвсем наскоро. Първо написах стихотворението, посветено село Поповяне, което първоначално беше с 3 куплета и след като музиката ми прозвучава в главата, дописах още един куплет, за да мога да имам втори припев. Казва се Корен.